Днес в зала Европа, в ректората на Великотърновския университет, свети свети Кирил и Методий, професор, доктор, инженер Лили Вълчева, председател на организациите на КНСБ в образованието, даде пресконференция с тема актуални проблеми в сектор висше образование и наука, работни заплати и студентски такси. Ректорът на Великотърновския университет Свети Свети Кирил Методий, професор Димитър Димитров, подкрепя исканията на КНСБ заплатите на асистентите да започват от 2150 лева. Ето е декларацията на Великотърновския университет. Ние такива тук имаме още. Но питате, да, разбира се, и не само това. Нека да кажа, че миналата година нашия синдикат награди професор Бонджелов. Както днес казах на събранието, никога не давам оценка в аванс на ректорите, а винаги на финала, когато видя какво са свършили. Миналата година ние успяхме да вземем от държавата 3,3 милиона лева за ръста на минималната работна заплата. За тази година има 11,8 милиона. Но миналата година за първи път заделихме 20,470, тя ще ви кажа точната, 470 хиляди 600 лева. Тоест близо 20,5 милиона лева заделихме за първи път за 10% увеличение на заплатите на служителите. Тази година такъв ръст няма. И наградата за професор Бонджелов беше, защото той беше единственият ректор, който вдигна с 20% ръста на служителите. Има няколко ректора, които повишиха заплатите на служителите с 15%, но масово ги увеличиха с 10%. И това беше наградата, ако си спомняте, за най-добър социален партньор и единственият ректор, който повиши заплатите на служителите с 20%. Тази година тези пари обаче в бюджета ги няма. По наши изчисления това са 38 милиона. И ако до края на февруари нашата задача е да се справим с заплатите на академичния състав и с това да има постановление за начална заплата на асистент 2150 лева, то месец март е подготвен за протести, които организираме през едни протестни декларации. Тук са 455 човека са подписали, продължава подписката. Тя продължава в цялата страна и март месец ще е посветен на договаряне с държавата от въпросите 375 милиона, които са заделили за политика по доходи, да договорим 38 милиона за служителите на длъжност с бакалавър и магистър, за да можем да направим една добра стъпка между ръста на минималната работна заплата и останалите заплати в системата.